Здравейте, колеги! Аз съм Ани Даскалова и съм агроном на опита в село Гишаново, 50 сорта в действие, пътя на пшеницата. По време на снимките паднаха 12 литра дъжд, а именно в този момент са от съществено значение, тъй като подпомагат растенията в един от най-важните етапи на развитието им. При поникването се наблюдаваха отчетливи сортови особености в различните парцели. Някои сортове показаха по-бързо поникване, като други изискваха по-голяма температурна сума, за да стартират развитието си. Благодарение на топлата есен всички сортове успяха да поникнат дружно и равномерно, което създаде, разбира се, добър старт на опита ни. През късната есен, въпреки по-ниските температури, не се наблюдаваха измръзвания при различните сортове. Въпреки това, при някои от сортовете наблюдавахме по-ниска толерантност при големите температурни амплитуди, което е важен показател за тяхната стабилност в променливи климатични условия. При навлизане в фаза братене, някои от сортовете навлязаха в силно начално развитие. Това, разбира се, е добър знак и ни дава индикация за здрав фитосанитарен профил на растенията. Продължаваме да следим тяхната способност за залагане на продуктивни братя, както и устойчивостта им при стресови фактори в следващите фази на развитие. За наш късмет тази година пролетта е изключително влажна, което създаде условия както за развитието на пшеницата, така и за развитието на патогени. Още в ранните етапи на пролетта някои сортове показаха първи признаци на заболявания. През месец април успяхме своевременно да приложим първото фунгицидно третиране на полето, с което задържахме развитието на болестите. Към момента пшеницата е в фаза изкласяване. Изключително добре са гарнирани посевите. Предвид влажната пролет очакваме повторно нападение от патогени и неприятели, които ще изконтролираме с растителна защита, предоставена ни от домакина на полето. Полето е чисто от плевели. Предпоставките за добри резултати ги имаме, предвид влажната пролет и дъждът, който е събран до момента. От 1 септември до момента имаме на полето между 250 и 280 литра дъжд, което не е много, но е достатъчно за развитието на различните сортове пшеница. Уважаеми колеги, на 21 май ви очакваме тук на полето, за да видите от първо лице всеки един от сортовете, които сме засяли на полето. Пътят на пшеницата, 50 сорта в действие. Очакваме ви!